Привет! Сасуоло срещу Аталанта в един двубой, който много ми е интересен заради състоянието на Сасуоло. Тима разби с 5 на 2 Милан насред Сан Сиро, а не всеки ден и всеки противник вкарва 5 парцала на Милан. Колкото и в лошо състояние да се намира Милан, все още актуалния шампион. Сега едва ли ще се случи подобен резултат и отново в полза на Сасуоло, който приема Аталанта. Аз ще играя голове в двете врати, макар че според мен Аталанта е по-силният отбор, не само според мен, разбира се, ясно и от класирането, но самия факт, че Аталанта гостува, малко осложнява задачата да ви предложа двойка. Затова голове в двете врати е по-резонния поне от мен и по-логичния избор на пазар. Аталанта продължава да гони топ 4 и като цяло според мен има шансове да се вмъкне в тази четворка при отсъствието на Юве. През седмицата бергамаските отпаднаха от Интер за купата. Сега ще видим какво ще я надрубят срещу Сасуоло.